Здравейте, благодаря ви, че сте тук. Bienvenidos, gracias por estar aquí con nosotros. Вие тримата сте участници Los tres han participado en el festival. В тази годишния фестивал София Поетики. София Поетики. Как ви се стори фестивал? Какви са ви вашите впечатления? ¿Cuáles son las impresiones que se han llevado? Bueno, buenos días con bueno, a vosotros, gracias por invitarnos. Buenos días también a los oyentes. Mi nombre es Nilton Santiago. He nacido en el Perú, pero vivo hace muchos años en Barcelona. Y bueno, pues estos días de festival han sido unos días. Тежките дъждовни дни, това бяха чудни дни, успях да се запозная с много поети от различни страни, успяхме да споделим различни опитности, поезия. Действително съм щастлив и се радвам да съм тук сега сред вас, с вас. Buenos días, gracias por la invitación. Благодаря за поканата. Soy Javier Bozalongo, vivo en Granada, казвам Javier Bozalongo, живея в Гранада, Испания. И наистина тези два интензивни дни бяха шанс да се запозная с много хора, да се запозная с вашия град. Всъщност да видя тази топлина, която е в Испания, но и тук все едно. По същия начин бяхме посрещнати. Buenos días, soy Paula Bozalongo. Здравейте, аз съм Паула Бозалонго, също от Испания. Muchas gracias por la invitación. Благодаря ви за поканата. Както Хавиер и Нилтън споделиха, наистина съм щастлива, че тук сега съм с вас на този фестивал и да видя също да се запозная с вашия град. Защото виждаме, че тази поезия все едно се превърна в нещо като съпротива на този дъжд, който непрекъснато ни съпътстваше. И това беше един шанс, възможност да можем да споделим такава поезия с други също поети тук, които участваха на фестивала. Хавиер, вие сте ръководител на международния фестивал за поезия в Гранада. Хавиер, усе е директор на фестивал интернационал в Гранада, верда? Bueno, soy asesor del festival. По-скоро hay dos directores y otros съветник, que les ayudamos. Има други двама също, които са. Да кажем, аз съм като човека, който съветва, помага. Каква е нуждата поезията да се изживява чрез празника, чрез фестивала? ¿Cómo, en qué consiste la necesidad de vivir la poesía a través del festival? Creo que los festivales ofrecen la oportunidad de reunir всъщност ни предлагат възможността да се съберем на едно място, много писатели от различни места, от различни точки на света. Y en el caso de Granada lo que se pretende es sobre todo mostrárselo a los alumnos universitarios. И нашата цел в Гранада всъщност е да го предложим и да се представят много университетски студенти, да могат да участват в тези фестивали. Allí se organizan unas jornadas matinales. Имаме сутрешни кръжоци, така да ги наречем, където се чете поезия. И después por la tarde pues hay lecturas en puntos emblemáticos de la ciudad, en la casa de Federico García Lorca. След обяд всъщност се срещаме в емблематични места. Например, се провежда четене в къщата на Гарсия Лорка, големият испански поет. Y desde siempre lo que se ha intentado en los 14 años de festival es mostrar a la ciudad y al público en general la diversidad de muchísimas voces. Han pasado más de 300 poetas. Повече от 300 поети са минали през този фестивал. Вече от 14 години съществува нашият фестивал, но нашата цел всъщност е и да можем да покажем това културно наследство, различие, богатство, което има, и да покажем нашия град, когато се осъществява този фестивал. Y en realidad los festivales creo que lo que tratan es de acercar la poesía a la gente. И всъщност се опитват по-скоро да покажат поезията на различните писатели, да доближат поезията до читателите и в същото време да разкрият красотите на града. А след това всеки един от зависимост от неговите интереси, от това, което е научил, запознанствата с различните поети, му е дава възможност той в зависимост от интересите да се насочи и да опознае, да задълбочи в други теми, които са от негов интерес. Това е и към тримата вече. La pregunta va hacia los tres. Освен
фестивалите, какви са другите начини, които можем да... Aparte de los festivales, como son las formas, las maneras de... Да преодоляваме пречките в поезията, дали те са езикови, дали са локални, дали са в културата на... De sobrepasar los diferentes obstáculos, consisten en la cultura, en la misma palabra, en qué? ¿Cómo podemos sobrepasar los obstáculos? La poesía siempre ha sido un género minoritario. Имайте предвид, че поезията винаги е един жанр за по-ограничената публика, така да го наречем. Но в крайна сметка, целта на фестивалите, на различните представения е по-скоро се опитваме да представиме поезията, да приближим дори, да доближим поезията до читателите. И знаеме, че понякога самите читатели, самите писатели, примерно, те са се затворили в една кула, така да го наречем. Те самите, т.е. се отдалечават от техните читатели. Това е много известно. В крайна сметка целта е да се изгуби, да се премахне този страх, да кажем, който съществува. Pero antes de la lectura y antes de los poetas y antes de los festivales creo que está la educación. Но преди всичко hay que empezarla desde la infancia, hay que leerles poesía a los niños, hay que acercárselo. По-скоро от образователна гледна точка да погледнем на поезията. Преди да говорим за различните фестивали, за различните книги, които се публикуват, за различната поезия, която излиза на преден план. Нашата цел, пак повтаряме, образованието, училищата. Para que ellos crezcан con la поesía como algo natural. То също в училищата, децата да започнат да израстват с поезията, все едно като нещо съвсем естествено, да се запознават с литературата още от детските години. То в крайна сметка ние говорим за литературата, не да го направим като нещо самостоятелно, отдалечено, напротив, т.е. като един айсберг, а по-скоро да го доближим до читателите. Bueno, respecto a obstáculos y tal, y en cuanto a festivales, claro, puedo darte más bien una opinión como asistente a lo mucho. Аз все пак от гледна точка на асистент мога да говоря за преодоляването на различните спънки, трудности за фестивалите. Точно вчера, всъщност аз разговарях, имах шанса да разговарям с различните, с организаторите. Видяхме как имах трудности в организирането на самия фестивал, споделиха за паричната страна, че все пак това ги е ограничило да могат да се разгърнат. Да, всъщност поезията знаеме, че няма икономическа страна, тежест, но тя успява да породи в нас тази критическа мисъл, самите ние да бъдем по-критични, т.е. ние трябва да отговорим. Живеме в едно такова общество, което предпочита повече да консумира, отколкото и се превръщаме едва ли не в едни цифри, вместо да се обърнем към поезията. И затова трябва да използваме всички средства. И това е като един свеж полъх, поезията, чрез която можем да кажем съществува и нещо друго. Тоест не са само тези предметите, които консумираме всеки ден. В този смисъл фестивалите са наистина един чудесен начин от първа ръка да се запознаеме не само с поезията, и със самите хора, поетите. Както казах, Хавиер, наистина, някакси все едно ние сме по-отдалечени тогава от хората. Sí, yo creo que la poesía como forma de vida es en sí misma una forma de compartir, a pesar de ser un género que tiene muy asumida esa condición minoritaria. Да, както споделихме, всъщност поезията наистина е по-трудно достъпна до хората, т.е. има по-ограничен обсег, но в същото време тя е начин за споделяне. Това е, може би, и основната цел. Ese ámbito minoritario en sí mismo puede ser también una ventaja, porque es una manera de... Обаче, когато говориме, че това е едно по-ограничено общество, всъщност може да се превърне и като нещо положително. И да ир компартиендо ya no la poesía, sino desde cada poema en cada momento
que aparece con un viaje, que aparece con una recomendación de un amigo, que aparece vinculado a un momento y empieza a vincularte también de otra manera con las personas de tu alrededor. Тоест, не говорим в чистата форма само на поезията, а в същото време можем да погледнем поезията от гледна точка на това като едно пътуване, което можем да споделим, поетите, които дават различните препоръки. Тоест да се превърне като едно средство, което можем да използваме като по-скоро нещо положително, а не само да бъде на малкото общество принадлежност. Те са представители на две държави, но са носители на един от най-големите световни езици. Какво е да се пише на този език? Отговорност ли е, улеснение или напротив затруднение? En principio el español, si te refieres más bien a que sea alguna diferencia entre el español latinoamericano o español de España. Дали всъщност имаш предвид това, че говорим, когато говорим за кастилския или за испанския, всъщност искам да споделя, че съществуват големи различия в Латинска Америка, дори когато говорим. По един начин се изказват в Испания, по друг начин използват други слова в Латинска Америка. Тоест говорим за наистина едно голямо богатство, което ни сближава и могат много поезии, т.е. много стихове да бъдат прочетени в която и да е точка на света и в която и да е точка на Латинска Америка или Испания и в действителност те се допълват. А що се отнася до мен самия, лично аз, който съм от Перу, аз по-скоро мога да кажа, че аз съм поет на мига, поет на езика, чрез който аз използвам, на който пиша. Това е по-скоро начин, чрез който аз успявам да се изразя и да се отправя към хората. Да, действително си има си своите характеристики, своите идиоматични изрази. Но не толкова, че разликата се корени само в езика. Какво дице Нилтон? Както Нилтън сподели, да, ние наистина сме щастливци, имаме голям късмет. Един език, който се говори в повече от 20 страни, с различните оттенъци, с разликите, които съществуват. Знаете, един и същи корен, който след това е повлиян от други европейски езици, в отделно пък Латинска Америка, от местните езици, които също се говорят. И когато ние самите пътуваме в тези страни, ние самите си изненадваме от това богатство, от това различие, което и това трябва наистина да подчертаем, че е голямо предимство и сме благодарни на това. Sí, yo coincido con ellos en que tenemos la suerte. Наистина съм съгласна с това, че сме късметли да можем да пишем на един и същи език в традициите на поезията. И por suerte también la diversidad geográfica del idioma. Да, действително, с различните географски ширини nos ayuda a ver muchos caminos. В същото време, използвайки един и същи език, ни помагат да си отворим път към тях. И в крайна сметка, в по-новата история, виждаме, ако можем да се направим сравнение какво се е писало през 50-те в Мексико или в Испания, и виждаме, че пак го разбираме. Тоест, говориме пак и за политическа, социална разлика, която се е появила в виждате, че се появява, въпреки разликите, общото нещо е именно разбирането на това, което ние споделяме, въпреки че на един и същи език в различни точки на света. Смятате ли, че поета, като фигурата на поета остава, се променя в поколенията или самия поет с течение на времето се променя? Si comprendo bien la pregunta, yo creo que... Много добре разбирам вашия въпрос. Que el tema generacional, да, когато говорим за различните поколения, не, няма защо bueno да има влияние върху caso, нас. Ето, jóvenes, аз виждам, примерно, сред много млади поети, че тя поезията е жива. Yo, leo y leo аз ги чета, действително си виждам как те пишат на един различен момент. Тоест, те пишат за тяхната реалност, за това, което сега се случва. Sus 20 años no son
Техните 20 години, да, всъщност 20 годишна възраст не са това, което бяха, когато аз бях на 20 години. И това всъщност показва, че те са живи и поезията също е жива. Yo creo que no, que cuando los leo, когато аз всъщност ги чета, си мисля, че аз може би нямаше да бъда аз способен да напиша това, което те сега, днес, в настоящето пишат. И колкото и да се опитваме да напредваме във времето, много е важно все пак ние да живеем в момента, т.е. да не правим, да не изкривяваме нещата, а да се научим да живеем с времето, а не да сме едни Питър Пановци. Sí, pues yo creo que... Добре, давам думата и тук на по-младите. Pues yo creo que los temas de la poesía son universales y son atemporales. В крайна сметка темите са нещо универсално, когато говорим за поезията. И que cualquier generación и каквото и да е поколение, в действителност може да изпадне в абсурдните ситуации. Дори може да се стигне до едни такива абсурдни дори разговори, когато се стигне до откриването на оригиналната тема, основната тема. И не само е probable que ya hay algo escrito sobre eso, sino que que además seguramente si no hay demasiado quizá no sea tan interesante como que lo como quien piensa que lo ha descubierto. И примерно някой, който пише, може за него да е наистина много интересно, много важно, но тоест той да е едва ли него откривателя на нещото, за което пише, но всъщност то да не е така. И dentro de esos temas, а всъщност в тези теми, които са подобни, да, разбира се, това е голям късмет, че в крайна сметка нашата перспектива, нашето виждане се променя. И това, че в крайна сметка, че самите ние дори можем да стигнем до противоречие, дори да си противоречим, когато пишем. Тоест това е начин, по който ние израстваме. Не, че трябва да се доверим 100% на дадено произведение и да си мислим, да, то върви по кохерентен начин. Не, не. Тоест тези поколения постепенно сами по себе си и те остават своята дълбока следа. Поговорихме за хората, които hemos пишат. Hablado mucho de las personas que escriben. Какви са обаче хората, които четат? Представяте ли си читателите? Мислите ли за тях, докато пишат? Es que se imaginan, por ejemplo, de las personas... No, a ver, para serte sincero, cuando uno escribe, o por menos yo, аз трябва все пак да съм откровен. La criba de la papelera. Аз пиша, но аз дори не знам дали то ще стигне да бъде издадено. Да, когато пишем, да, може би един хипотетичен читател, мога да кажа, не, за мен не се създава, не си го въобразявам. Yo creo que no, uno no piensa en el, en el lector. Я също смятам, че не мислиме за читателя и специално когато, пак повтарям, се пише поемите, стиховете. Está terminado, que es susceptible de ser publicado, tampoco. Otra cosa дори distinta es... дали е завършено, дали каква е перцепцията спрямо читателя. Вече веднъж, когато е публикувана книгата, cuando se acercan los lectores a veces когато en un festival, дори нашите читатели до нас на някой фестивал, тогава се радваме дори да се запознаеме с този читател, който се е приближил до нас. И всъщност дори се различава много от това, което ние дори сме можели да си представим какво един читател евентуално ще извлякал от прочетеното. Не, но смятам пак, че когато се пише поезия, не си представяме цел. Къде намират темите за поезията? В света на идеите, в реалния свят, в миналото, в настоящето или в бъдещето? Que la poesía muchas veces habla de la respuesta que no se tiene en una conversación con un amigo. Аз смятам, че в крайна сметка поезията е плод на това, което се случва като отговор на един разговор, който всъщност не е достигнал до крайната си цел. Тоест, зададен въпрос и не е получил отговор. И чрез поезията това се случва. Que tiene que ver con esa cotidianidad, que tiene това que е с нашето всекидневие, с нашето ежедневие. Pero también con una reflexión personal en la que te atreves a decir lo que no supiste decir antes. И всъщност, може би, това е като едно дръзко осмеляване, което ти изказваш, за което в крайна сметка не си имал смелостта да изкажеш.
Y creo que es, pues, es el lugar donde se encuentra. И това е именно място ту, когато la memoria, се среща памета, спомените, también con la imaginación с въображението в бъдещето. Следващия въпрос е към двамата, към Павло и към Хавиер. Paula, ако не бъркам, естествено, вие сте баща и дъщеря. Aquí, los dos, padre e hija, ¿no? Una familia. Разкрете малко за това. Това е много странна, es много странно отношение между двамата творци. Es... Yo creo que no es tan... Es decir, sí, no es habitual. Da, naistina, ne, nešto koje to se sluša često. Es cuando alguien en una familia es... hay una tradición de ser médicos. Представете си, ако в даде в семейство, примерно, традицията е... A todo el mundo le parece normal que el abuelo sea médico, el hijo, la hija sea médicos, y el nieto. Дъщерите, внуците, sobre todo porque suelen tener la consulta ya preparada, ¿no? И знаете, че дори медицинския кабинет вече готов и те само влизат и работят. O hay una tradición de abogados o de cualquier otra, o de carpinteros. На, la familia. На адвокатите, там си знаете, адвокатската кантора, хората, които са семейството, Efectivamente, всички no са адвокати. No es tan, tan habitual, no? И знаете, това не е нещо обичайно. Pero también, там т.е. Quizás mejor que responda ella, pero yo creo que sí, que bueno, pues que como en nuestra casa, pues ha vivido esa relación con la poesía desde pequeña. Но в нашата къща, действително, са още от малка, тя е в тези среди. La mucha lectura. Много книги, които е прочела. И това, естествено, е да се случи тя да тръгне по пътя на книгите. Otra hija, Paula, tiene una hermana, но тя, que siendo buena lectora, no ha escrito, която no escribe. Обича много да чете, но никога не е писала. Y me parece igual de natural. И това също ми е съвсем естествено, нали, както единия да продължи по пътя на поезията, а другия просто като един читател. Sí, yo me alegro de haber encontrado las estanterías a Antonio Machado en vez del Vademécum, o al menos creo que mi vida hubiera sido otra. ¿Dónde los has encontrado? No en las estanterías. La librería. En la casa. En casa. Перена, си. Аз наистина съм късметлика, че успях още като малка да се срещна с книгите, примерно да зачета книгите на Антонио Мачадо в къщи. И tanto mi hermana como yo, и както моята сестра, така и аз. Просто израснахме с литературата. И имайте предвид, че аз през цялото време, докато се развивах, никога не съм си мислила, че ще пиша. Бях убедена, че това няма никога да се случи. Ми парецеа терриблементе дифицил. Защото това ми се струваше толкова трудно. Pero al final, pues, todo iba ocurriendo de una forma. Но всичко някакси си дойде по съвсем естествен начин и. Como algo que hemos disfrutado desde pequeños. Крайна сметка си дойде по естествен начин, нещо, от което ние някакси се. На което се радвахме. Sí, tanto en casa como en lecturas. Вкъщи участвахме в фестивали, бяхме на фестивали, четяхме книги вкъщи, самата библиотека, която имахме. Като хора извън България, има ли лице българската поезия за вас? Varios poetas que son conocidos. Да, някои поети вече са известни. Познаваме. La falta de traducciones. Но искам да споделя, че липсват преводи. Supongo que tanto de poesía española aquí como de búlgara, че може би както испанска, така и българска, така и латиноамериканска. Наистина за нас това е един голям късмет, може всичко това да се случи тук и тримата, в крайна сметка все едно да сме като един полъх. И в действителност предполагам, че ще има много по-добри времена. Всъщност и за българската поезия ние успяхме, имахме шанса да чуваме и български поети на фестивала. Ние действително не разбирахме техните думи, но ние все едно заживявахме с това, което се изказваше и бяхме в тяхната поезия и ширини. Момент е да обележим мисионерската роля на издателство Скалино, което издаде неговата книга. Скалино. Sí, es que tenemos que subrayar también la importancia de la editorial Scalino. Sí, desde luego, bueno,
por ejemplo, Emilia. Emilia, es una de aquellas personas que intenta en solitario. Именно човек боец, който сам се опитва с голям ентусиазъм, действителност и то с пълни шепи да се свърже с хора от различни точки на света, които да бъдат преведени. И в крайна сметка тук има и книга, която е преведена и на български. Урбано. Урбано? Шурбанов. Да, на Александър Шурбанов. Да, да. На Александър Шурбанов, всъщност, книгата, която е преведена, и моята книга, която също участва. Благодаря наистина за шанса, че сме поканени и че сме тук. Благодаря ви на вас. И Емилия е тази, която успя да организира абсолютно цялото наше пътуване. Този шанс да сме тук и днес и да имаме в ръцете си тази чудна книга. И се радваме да сме с вас и да споделям тук в момента с Хавиер и с Паула, които са наистина прекрасни хора и с прекрасни споделяния, които успяхме да направим. Gracias, no tengo más que agradecerlo, agradecer la invitación de la organización del festival. За поканата на организаторите на фестивала, за шанса, който да сме днес и тук в Радио България. И esperar que estos encuentros se mantengan. И се надяваме, че тези срещи ще се запазят във времето, ще се случват, въпреки трудностите, които знаеме самите фестивали винаги имат. Y de stignemos do po golemi shirini. Sí, yo me sumo al agradecimiento de благодаря. Y Javier, la verdad que hemos pasado unos días que increíbles. Те, наистина много чудни моменти имахме. Градът ни посрещна по чуден начин. Хората, които сте вие тук, шанса да споделим пред вас и с вас нашата поезия, да счупиме тези ограничения и всъщност фестивала, който се случва тук в България, в София. Diciembre y nos besamos. En Corea del Norte ya se ha acabado el año. Diciembre y nos besamos. Fuegos artificiales en la primera fiesta de sus vidas descubrían atónitos qué forma tiene el cielo. En el último beso del primer día juntos las luces se apagaron. El último cartucho de pólvora festiva ya ha explotado. Preferirán a ratos no haber vivido nunca un fin de año cargado de artificios. Ahora todas las noches les parecen oscuras. En el amor la pólvora son gestos entregados a un miedo que no quema, si es que la pirotecnia es solo un juego. Si el aire de la noche nos recuerda que en el negro no existen los colores sin un fuego encendido, vuelve a tomar mi mano, que el azul se haga rojo, el amarillo día, y las noticias traigan la novedad que esperas, la no verdad paciente. Bueno, dada la solemnidad del acto, voy a leer el poema más serio que tengo. Добре, сега ще се опитам да прочета най-сериозната поезия, която имам, най-сериозните стихове. En la ciencia. Voy a leer un poema. Но пак, въпреки че си говорихме... Que se llama La partícula de Dios. Сега, говорихме си за значението на науката и аз ще прочета La... Partícula de Dios. Божията частичка. Un físico que no estaba nada loco ha dicho que si no fuera por un tal campo de Higgs todos seríamos livianos como el pensamiento de los ángeles y ciertamente nos moveríamos como se mueve la luz cuando amanece. Yo, que no tengo ni idea, pienso que si no fuera por el Big Bang, Schiele no hubiera escrito nunca el Adonai en la primavera boreal de 1821. O no hubiésemos visto jamás los tibios muslos de Marilyn Monroe bajo ese vestido blanco en Lexington Avenue. Nada de esto tiene que ver con la poesía, vale, pero tampoco nada tiene que ver la mano de izquierda de Dios con las iglesias. El Vaticano retiene en Roma a un arzobispo africano conocido por sus poderes como curandero. Leo en la prensa y me parto de risa. Tampoco esto guarda relación con que Hannah Clark,
una niña británica de 12 años haya vuelto a usar su corazón después de 10 años. Milagros de la ciencia y del Big Bang en los astilleros de Orión, donde los santos son pinturas rupestres en el techo de las catedrales. Milagros que no son milagros. Verdades que son medias verdades. Como que en el arca de Noé no había pavos reales, puercos pines, ni banqueros. Vaya, Dios cree que existe y el capitalismo ha fracasado. Este es un poema que habla precisamente un poco de eso que hemos venido, sobre lo que hemos venido conversando, de cómo uno empieza a leer poesía y empieza esa dedicación, mencionando a algunos de los poetas que me marcaron al principio como lector. Сега ще прочета една поезия, която е, извинявайте. Сега ще прочета стиха, който съм. Стих ли или какво, как се казва на български? Стихотворение. Стихотворение. Така. Лапсус. Така. Сега ще прочета едно стихотворение и това е във връзка с нещата, които ние разговаряхме днес. Как в действителност различните поети по силен начин са оказали влияние върху нас и за цял живот остават следа в нас. Luz contra luz. El que apaga la luz no siempre busca el sueño. A veces, en lo oscuro, sus ojos se acostumbran a mirar lo que no ven de día. Viene un niño corriendo, detrás de una pelota siempre esquiva. Hay un adolescente con un libro en las manos. Detrás de los cristales de sus gafas, amor que no encuentra reflejo. A todos los protege la sombra de un poeta. Alberti, Juan Ramón, Machado, Federico. Después, Ángel González, Vallejo, Jaime Gil. Todos le dicen cómo, descubren el porqué. Mientras alguien pregunta, ¿cómo sabremos cuándo? El joven, sorbo a sorbo, bebe el café del tiempo y se hace hombre. Definitivamente padre, dubitativo faro, a merced, como siempre, de las horas. Las menos, de descanso. Las demás, persiguiendo, lo mismo que aquel niño que no supo jugar a la pelota. El que enciende la luz ya no es el mismo. Nunca seremos los mismos. Никога няма да бъдем същите след като. Благодаря ви много. За мен беше и с удоволствие. Muchísimas gracias. Ha sido un placer compartir aquí estos momentos con ustedes, con vosotros. Благодарим ви. И благодаря на теб. Ah, no. Qué va. Е, тъй поема.